Мариана. Угу. Защо така си прилича много смешно? Защото и е дъщеря, затова е прилича на не. Дъщеря и е. Де ти е внучка? Внучка ми е. Правнучка ти е, да. Мария. Бебето ти е правнучка. Ти е погледнал тук. Това е Мариана. Мхм. Нека си прилича с Татяна в Сочо. Мхм. Но си прилича. Па бебет на кой прилича? Бебето... Бебето... На Лейпциг. Не знам на кой прилича. Мисля, Татяна и... Това е майка и нея сме видели на снимка. Татяна, мам, я и да ела си пия коруда, мам. Ще си е все пил, е. Работна нещо. Пенсионерка е. А, верно, тя отдавна. Та отдавна. Та бая отдавна пенсионерка вече.